Също това работи, ли? Чува се. Благодаря ви много, много ви благодаря за това, че сте тук, за това, че ме уважихте и се надявам тази вечер да се забавлявате. Сега от мен се очаква да държа реч, но преди да държа реч, ще кажа няколко думи. Първо, ми е малко трудно да повярвам, че стана на 60 години. Обаче има някои явни признаци, които подсказват за това, като бялата брада, бялата коса, като думата, която не можеш да си спомнеш, като се казва най-ревално. Поне 60 такива признака има. И аз днеска реших да направя следното нещо. Значи вие сте 60 човека към гости и аз реших в тези 60 години да дам на всеки по една година от моя семейен живот. Тук на входа си ги получите. Някой не ми е получил година от моя живот, ще да му даде допълнително. И така ще провъртя играта, ще стана на нула пак и ще почна от начало. И след 60 години пак ще ме поканя да повторя процедурата. Съгласен ли сте? Сега, аз забелязвам, че китаристите са двама, а пък има още две китари. Да би някой да не е дошъл бе така? Ами имаше едно пианистче. Какво? Ама той стана басист като мене, а пак двама басиста ще се пречим. Двама басиста, може. Да не става в една група. Добре, аз само да питам, дали ще мога да ползвам за малко едната китара? Ще можеш ли? Ще пробвам ли? Айде. Аз ще пробвам кухарката, защото електрическата... Аз съм електроинженер, обаче с електрическата не знам дали ще мога да се справя. Добре. Той с кухарката не е много ясно, ама... Тя е като електрическата, но по-малко ти толкова. Сега тази песен, която ще се опитам да ви изпея и да ви свиля, се нарича CV. По-рано се нарича автобиография, обаче откакто сме в еврозона, той вече се казва CV. Back
Получихте се да... Сега сте